И днес да разгледаме новата Шкода Суперб. Стандартни джанти, цвета е хубав черен, но в днешно време ги правят лъскавки отвън, но нещо не ме впечатли. Задницата е добре. Сега ще отворим вътре, погледнем и отваряме. Таблото модерно, добре е. Дигитално табло, старт-стоп бутон. Обаче този плат тук по таблото, това ми се струва, че ще е невъзможно за чистене. Да не говорим, че седалки, врати, всичко е с такъв плат. Изглежда комфортно, удобно. Все пак Суперба е голям клас кола, в смисъл голяма като база, но нищо впечатляващо, честно казвам. Нямаше как да стартираме двигателя или да светнем дисплеите, но въздуховодите, пластмасова история малко. Местата за къп холдерите и да си хвърлите телефона там или някакви джунджури, добре. Средната конзола странна, дълбока, но странна като разположение и като достъп до нея, тъй като вратичките се отварят настрани. Общо взето, може би очаквах повече. Иначе, добра е като визия, добре, но нищо особено. Като материали, усеща се самата пластмаса не е съвсем... усеща се като леко ефтинка пластмаса. Тук тази дупка, предполагам, че е била за чадър, но във вратата дигитално, модерно табло, но пак казвам,